новости около Грами. Само в предаването за новини от шоу-бизнеса Box Office. Останете с нас през следващите минути. Наградите Грами се връчват вече 56 години, като значимостта им за музикалната индустрия е равносилна на Оскарите в кинобизнеса. Любопитно е, че самото живо предаване на церемонията също е доходоносен бизнес. Правата се държат от телевизия CBS, а тази година зрителите на шоуто са надхвърлили 25 милиона и 300 хиляди души. Ето защо не е учудващо, че цената за излъчване на един рекламен спот по време на наградите Грами е около 800 хиляди долара. Всъщност тази сума е повече от скромна в сравнение с... Река? Мисисипи. Май. Цялна отстъпка. Офертата беше... Ти багри, ние сме тука традиционалисти суровакари.